Продължаваме нашия много интересен разговор с инженер Георги Мъндев, посветен на възрожденското учителство, на възрожденските даскали. Разбира се, в нашите така ограничени минути не можем да кажем всичко, но аз съм сигурен, драги зрители, че научихте някои много интересни неща за такива титани на нашето образователно дело, като Неофит Рилски. Ще продължим сега нататък и с други учебни. Йоаким Груев, с други знаменити учители. И тогава, разбира се, и с помоществователи на техните книги и учебници. Може би да кажем малко повече за самата Априловска гимназия. Или за Болградската гимназия. Всъщност ние за Априловската казахме, макар и накратко. Да, но Болградската гимназия, ето едно от първите ни така реномирани учебни заведения е в чужбина. Сред българите, една българска общност, без арабските българи. Все пак исках да довърша което започнах преди първата част. Разчитаме, всички ние искаме нашите учители да обичат България, да дават на децата си любовта, която е нужна за възпитаването и за правилното им възпитаване. Това е най-важното, което... Те го правят в огромната си част, мога да ви кажа. Да. Когато почнем да говорим за Болградската гимназия, една гимназия, която наистина е свързана по някакъв начин и с моя роден край, защото това, което устава, който се прави в Болградската гимназия, е направено от доктор Иван Селемински. Ето е снимката. Не само Селемински, от Сливен, те самите хора в Болград в огромната си част са от Сливен, ако не са от Сливен, са от Котел, от Ямбол. На тези хора, да. които наистина, да, излизат извън България, които Болград, знаете къде се намира, в тази бесарабска губерния. Сега Дибичовата война доведе до там, че вместо да получим свобода, както са обещавали, са извърши етническо прочистване. Но това, което създавате, даже и Раковски е бил един от инициаторите, главният инициатор да се създаде Болградска гимназия, защото там се засела едно голямо компактно, но около едно компактно население. И Болград, може би, се оказва, че е главен град в тази област. Ами той така е замислен като българския град. Болград значи българския град. Нали? Да. 1858 година, мисля, че Христовула на тогава губернатор на е бил Никола Богориди, сина на големия Алеко Паша Богориди. Не, на Стефан Богориди. Извинявам се. И които пък са от Котел. Все пак тук Сливенско-Котенската... Да, но въпросът за да се за да се прави това училище пак по този взаимно учителната методика, да, която по-късно преминава в гимназия. Искам да кажа това, че още в началото на създаването тези учители, които са там преподаватели, аз ще ви покажа след малко една снимка, която аз намерих на последния учител, който е бил Павел Теодорович, но директор. На тях са им казвали професори. Да, то по западен манер, нали? И в Румъния е до сега професор, значи учител. Такова е било уважението към тези хора. Преди известно време, аз даже правих един доклад в Военна академия. Да, вие го четахте на сесията за Раковски, която беше. Да, защото този Павел Теодорович, той е бил приятел на Раковски. Ами тя сега гимназията не случайно се казва Георги Раковски. Да. И тази снимка, която аз съвсем случайно намерих в една маза, която беше захвърлено, можеше да мине в небитието, се оказа, че е втората снимка, която е намирана на този човек, който остава последен преди руснаците да вземат Болградската гимназия защото основният език на преподаване там е бил български език. Да. Тя така е създадена, тази гимназия, с основен език на преподаване български език. Учило се на три степени. Страхотно училище, което дава много изключително голям брой българи, възрожденци, които участват в борбите след това и революционери, които участват в борбите за национално освобождение. Пък и част от нашите следосвобожденски така корифеи от типа на генерал Даниил Николаев или на Александър Малинов на практика са възпитаници на Болград. Да, ето
Ето един вестник, това е Пътник, издание на, издание на Болград. Те издават и книги. Изобщо там има много амбициозна програма, да може да прерасне... Болград 1870 година. Да. Това е година първа годишнина. Български глас също се появява. В печатницата, издава се в печатница, защото след това се прави и печатница има в тази гимназия. Прави се, има и читалище, има и библиотека. Всичко. Не читалище, има библиотека към, към училището. Има и пансион към училището. Един важен бряг, доктор Васил Берон е също директор за известно време. И доктор Георги Миркович. Миркович също. Изключително и личности, които като че ли стоят малко позабравени във времето. Ето за един Георги Миркович много малко се малко знае. Се за доктор Васил Берон, слава Богу, нали така. Има училище в Търново на негово име. В тази печатница по едно време е била управлявана от Киро Толешков, приятеля на Христо Ботев. Да, приятел на Ботев. И не случайно там... се издава календар за 1877 година, който се издирва още. Да. Календара спазва традициите на ботевите календари и на образа, там е даден образа на Христо Ботев. Както в предишния, който пак не е намерен, а пък на Левски. На Левски, да. Сега, някой да покажете още някои от тези книги. Аз съм убеден, че това за зрителите е много по-интересно, отколкото да изнасяме сухи факти, които могат да бъдат намерени. Ето на Петко Славейков една... Това е... Да обясняваме кой е Петко Славейков, мисля, че е напълно излишно. Така, нали, значи, епохална фигура. Модата с календарите. Да. Каква е? Ясно е, сега, това, което говорихме за календара, който издава Киро Толешков и календарите, които ги издава Христо Ботев, това води една по-стара традиция, която като че ли българите, ето и Летоструя, която, която като издане на домашен календар. И Паничков издава. Издава и Ботю Петков. Да. За една година има данни, че е издал и Ботю Петков и може би Христо Ботев оттам е поел, че иска да издаде само, че по друг начин календар. А Паничков, защото младия Ботев работи при Паничков в Брила. Точно така, да. Ето, малък Сечко, той е месец владее зодията Риба. Да. За тези, които страхотни, уникални, страхотни неща, които са, това са на Петко Рачо Славейков, издателя на календар за 1857 година. Аз смятам да поканя професор Вера Бонева, която издаде пък архива на Славейков, който е феноменален, при положение, че знаете, драги зрители, голяма част от неговите книжа изгарят по време на опожаряването на Стара Загора от войските на Сюлейман Паша. Да. Но... Ето едно, това е начална книжка по черковно четене. Пак на Славейков 1868 година. Той Славейков, вестник Македония. Значи по повод на днешните изказвания на разни хора от режима, който управлява в Скопие, че сме нямали обща история, че той е най-популярният български вестник в Възрождението, е вестник Македония, точно който така се издава от Петко Славейков. Какво от българи, за българи. Ими за българи, да. Между другото, те, ако не знаят, бащата на Петко Славейков е от Банско, Рачо Казанджията, така че могат да го вържат пак с... Само да не го казват в Банско, че не е българин. Да. Откъдето всъщност е и Неофит Рилски, както стана дума. Така, Болградската гимназия до преди заземането е 1881 година от руснаците. Защото унищожават... Една от снимките, които видяхме, там пък е от румънско време. Тогава е колеж, нали, румънски. Но руското министерство на образованието постъпва много подло с... Значи те унищожават абсолютно всичко. Изгарят всички книги, нещо, които са били в българските... Нещо, което е създадено с личните усилия на българската общност. Жестоко е. Това наистина... Тая манипулация, тази пропаганда, която водят срещу нас и този човек, който аз ви показах снимката на Павел Теодорович. Между впрочем, петоколонниците в България, в лицето на разни хора, чието имена не искам да оскверняваме фира на скат с имената точно на тези хора, ами точно по време на свободна Украина, независима Украина, там се възстанови българския характер на българската гимназия. Носи името на Раковски, на практика най-големия български националист в
най-положителния смисъл на това. Той е човек, след като се прибира в България, от това, което те гонения, които се правят, са правени срещу него. Да, да. Той почива малко след освобождението ни. Изключително голяма, той е от Лясковец, изключителна личност, много интересна. Човек, който наистина е държал за българщината. Кой ли не е издържал от тези директори, които ги изброихме? Когато руската репресия хора, които... върху училището е много така стоварена, това става по времето и на управлението на Александър III, който може да претендира да е така българофоб от световна величина. Населението спасява доста неща. В Болград хората са будни и днес са будни, така че българи не се предава толкова лесно. Така, иска да ви покажа любовта на българите към учение. Да. Една интересна снимка, която намерих. Аз искам да знаете, че тя не е обикновено копия, тя е копия от оригинала. Да. Но историята е съвсем интересна. Това е една снимка на българските ученици, които са били в Москва 1861 година. Там са имената на Любен Каравелов, на Павел Теодорович, който е бил там. Жензифов е тогава. Жензифов е тогава. Има 4 човека, които са били от, които са били от границите на област Македония. Но това са били, така е наречена български студенти, които са в Македония. Тази български студенти в Москва. Тази снимка е намерена от жената на Сава Филаретов, оригинала, с която след това се преснима и може би има още една или две преснемки, мисля, че в архива на БАН има оригинали, но страхотна снимка, наистина, което тя историята е с нея е интересна, защото там тогава се събират Сава Филаретов, отива да се похвали на Иван Денкогу, да се похвали, че ще се жени. Да. Че се оженил вече и да го поздрави и да го награди, защото Денкогу дарява на тези български студенти, дарява стипендии, но с условието след като да се върнат в България и да стават учители тук в България. Абе, както казва Вазов, богатия с парите, учени с ума. Той го казва по повод на дейността на Левски, но виждаме, че този принцип е навсякъде. И му задава Сава Филаретов, идва тук в София и става учител в... в София. И прави нещо като преврат, както и по-късно Йосиф Ковачев. Обаче, понеже времето ни намалява, да кажем нещо за Робърт Колеш. Нали? Значи, нашите хора с така, този невероятен как да кажа, интерес към образованието, това преклонение пред образованието, търсят, разбира се, реализация и в по-елитни училища, и в Османската империя, и в Европа. Тук темата е безкрайна, но ето за Робърт Колеш да кажем нещо. Робърт Колеш... се създава от американски мисионери, протестанти, с една насоченост, но много, вътре в Робърт Колеш има изключително много християни, много българи има, които завършват Робърт Колеш. Смисъл православни, то няма натиск, нали, непременно да станат протестанти. Да, което дава едно много голямо образование тогава, за него време. И то някои от най-просветените хора са възпитани с Робърт Колеш. Ето, аз намерих една оригинална снимка, която ще ви покажа. Това е оригинална снимка на Иван Славейков. Да, един от синовете на Петко Славейков. Един от синовете на Петко Славейков, който завършва Робърт Колеш и който след това става учител там. Тази снимка е от 1879 година. Той всъщност от синовете на Славейков, като изключим Пенчо Славейков по линия на литературата, Иван Славейков е може би най-успелият от всички. Той е кмет на София. И депутат. Страхотна, една много енциклопедична личност, много широко ерудирана. Ето, това е нещо, което е кръснописание. Тетрадка пише начертани по американска система за класовете. Да. Издадена от Иван Славейков.
Да, значи, както виждате, всички тогавашни учители, драги зрители, когато могат, издават учебници, помагала, правят се учителски конгреси. Значи, без да има българска държава и Министерство на образованието, се правят няколко учителски събора, или бихме казали днес конгреси, в които да се уеднаквят принципите, учебниците, езика. Има огромен потенциал българското образование. Преди години правихме едно предаване подобно с професор Людмил Спасов. Така че много благодаря на моя приятел Жоро Мъндев, че подновихме темата с това, което чувате тази вечер. Бихме споменали няколко думи и за Солунската мъжка гимназия, която... По същия образец се развива пък след... в неосвободените земи, как се казва. Точно така, да, в неосвободените земи, пак от българи за българи. Да. Тя е създадена от българи за българи, затова е българска гимназия. Тя винаги така се именува. Защото виждате какви спорове са. Както особено, казва Георги Николовски, нямаме обща история. А то всъщност имаме... Тя не е обща. Тя е българска наша история. Тя е наша. Тя е българска история. Точно така. Точно това е, че тя не е обща, е наша. Е, в този смисъл е обща, нали? Но преди всичко е... Обща българска история. Но и водили са големи спорове дали тази гимназия да се направи в Битоля. Но... Много добре решават, много правилно решават да бъде в Солун, нали, тъй като това и открива много по-големи. Да. Без да подценяваме Битоля. Да, аз една снимка съм ви показал там на картичка на Кузман Шапкарев, която с, това е с неговия личен подпис, която открих съвсем случайно, даже на един друг учител, който е в Враца, прави първата печатница във Враца. Изключително личности, които виждате. Исках да покажа и още нещо тук, може би не е късно все още за Иван Момчилов, което ни казахме да, нещо. Да, не биваше да забравяме Иван Момчилов и на практика еленската дъскалоливница и също епохално културно просветно учреждение. Страхотно. Ето, те са и издатели, те издават и книги, те са и учители. Там се въвежда да бие звънец, да се прави марш. Нали? Затова местната османска власт казва, те готвят комити, нали? Защото маршируват. Хора, които трябва по-често да ги споменаваме, като че ли, защото те наистина са едни талони, които трябва да не бъдат... Дъскалоливница го дава Петко Славейков, както винаги. Той има много силно... Значи да, има лей, много... лей даскали. Нали? Лея даскали, но се леят и камбани, леят се обаче и куршуми. Така че има нещо пророческо в това дъскалоливница. Иван Кършовски, наш общ любимец с вас, нали? Да. Един от така сериозните възпитаници. То всъщност страшно много са възпитани с Еленската. Изключително. Да. Аз Иван Кършовски, знаете, че той е голям приятел на... Ще направим едно специално голям предание за Иван приятел Кършовски, на Васил Левски. Издава вестници след освобождението. Юнак. Изключителна личност, изключително еродирани хора, които чест не прави, че имало такива българи. Като Иван Кършовски издава в Румъния и вестници на румънски, за да може и тамошната общественост, пък и българите, които са забравили езика, защото има такива, нали, от предишни вълни, да са в курса на нещата. Да не забравяме и неговия брат, Йордан Поп Христов Кършовски, който е четник в четата Ботев, на Ботев. И първите спомени за тая чета са точно негови. Точно, аз много пъти съм казал, че не си... хората сякаш, че не можем да... Има неща, които все още не можем да ги прочетем, да ги това, видим. Но виждаме училището. Вие казахте всъщност как избухва Априлското въстание. Това предполагам, че почти никой може би не го знае в тези детайли. Истината е, че аз открих преди години една снимка на една голяма личност, която то се пишеше отзад, тя е написана 1870 година е снимката, да. Снята, и по нея снимка систематизирахме, че предпоследните две снимки на Васил Левски са правени в Коприщица. Да. Защото ги прави само един фотограф. Малко по-накратко, че почти свършихме. Един фотограф... Никола Хитров, брата на Тома Хитров. За фотографията, кажете сега за конкретиката. Конкретиката, така, тази снимка е на един Брайко Енев, който е бил задържан, той е общински съветник в Коприщица. Пак културен човек, да. Естествено, той е страхотно, той е жена му от фамилията на Главчеви там, които са едни от богатите хора, да. Той също е бил богат търговец и
това е. И той е бил задържан. Опита да бъде задържан, нали, фактически да, да води до, води до атаката, на, атаката на Конака, на Конака и за освобождаването му, обявяват началото на просто това въстание. Това е детонатора на въстанието така. Да. Ето, виждаме, пак е свързан малко или много с училището, с културата, пък всъщност нека да припомним за Райна Поп Георгиева, Поп Георгиева, Футекова учителката, и за много други. Учителя Иван Соколов, който всъщност командва отбраната на Панагюрище, възпитаник на Робърт Колеш. Но, за съжаление, времето ни изтече с събеседници като Георги Мъндев, нали, това така, наистина се получава да бързо да премине времето. Благодаря сърдечно, Георги. Благодаря аз за тази хубава тема. До нови срещи, уважаеми зрители.